Сутринта на 4 февруари започва съвсем обикновено за Мануил Балтов. Той не подозира, че е на път да се сблъска с една интригуваща загадка, занимавала човечеството с векове. Една от чиниите на Мануил Балтов излиза от миялната машина, сякаш недокосната от водата. Каквото и да опитва, храната сякаш е станала неразделима част от самата чиния. Просто отворих сутринта миялната, да заредя шкафовете. Измежду всичките чистички чинии, то просто много лесно се забелязваш. Тя беше все едно непитната от вода или препарат. Сведения за поява на мистериозните чинии, които не могат да бъдат измити, датират още от 2000 година преди Христа в Древна Гърция. Там били смятани за намеса на боговете. В тяхна чест хората организирали празници и състезания с хвърляне на чинии. За много изследователи на легендата за крал Артур и рицарите на кръглата маса, свещения Граал е бил част от сервиз на измиваеми чинии. Чинията от Уичита Фолс се появила през 1953 година в дома на тексаски фермери. Интересът към нея бил толкова голям, че за нея била създадена дори песен. Този феномен, аз би го нарекал феноменът, макар и до голяма степен мистериозен на пръв поглед, може да бъде обяснен от части от теорията на професор Ворозински. Ние сме свикнали, както добре знаете, да търсим причините за всичко случващо се на Земята, тук на Земята. Но в случая става дума за енергийни полета с източник някъде в съзвездието Стрелец. Тези полета взаимодействат с магнитното поле на Земята и водят до образуването на самореплициращи се липидни филми. Малко странно ми става в крайна сметка. Смисъл, някакси ми се опря чиния. Почувствах се някакси слаб спрямо една чиния. Това малко ме оплаши. Някакси, че тази чиния по някакъв начин да би трябвало да е случайна, нали така смисъл. Че хората от колко време сме на този свят. Може чиниите да ни се опират. За членовете на тайното общество Светлина от петното, неизмиваемите чинии са дар от боговете. От хилядолетия те съхраняват и предават на поколенията свещените съдове. Ако в света, както ние вярваме, има не повече от 9 или 10 чинии, за което 10-та не е доказано, че съществува. Всяка една от тях ние вярваме, че бди над съзнанията на уния хора, които се опитват всячески да ги измият. Но уния неверни хора, които не могат да разберат, че тази връзка трябва да бъде осъществена и тия съзнания трябва да станат едно съзнание. Принцип даже на църква не ходя, ама тогава си казах. Може би има нещо по-силно от нас, по-голямо от нас. Бихме могли да кажем, че живота на Земята е започнал от едно мръсно петно. Не са само чинии, много хора го казват. И дори това не е мръсотия в истинския смисъл на думата. Чиниите, които не могат да бъдат измити, знак от боговете или просто необяснен от науката природен феномен. Разчитаме на идните поколения да хвърлят повече светлина върху тази мистерия.